Здравейте хора, пак ще снимам в моя хоум. Всъщност да, не го грабайте в Freedom 54, защото той е много богат. Да, богат е, признавам си, ама е много хитър и може да открие всеки хоум и без хак даже. Така че не си струва да го грабите. И сега искам да се покажа хоум. Чакай. Ей, тук беше, нали? Чакай да взема някаква кирка. Нямаме кирки, ама... Чакай. Тук някакви винаги на мода. Добре, хора, сега тук има и приятел. Ти си изпращал само музики. Какво? Ето. Някои филми си изпращал. Вече филми е. Нямаме кирка, хора, мисля, че не ми трябва. Ами Илян 007 го приемах и... Абонирали ли са за мен? Абонирай се за мен, ще бъда много благодарен. Къде е? Къде е тук? Не биде. Кой ми е променял хоума? Обаче. Окей, благодари, такова. Подарих им хоума и на тях, ама те прекаляват. Как са ми го оформили тук долу? Не са виновните, аз тук. Не че на грешното място. Добре, тук не са пипали, тук сега ще направя нещо хубаво. Ама, тук има какво. Окей, тук какво може да направиш? Твоите клипчета на какво са? Не виж. Аз трябва вече да спирам коце. Бай коце. Бай на вас.